хората обичате да танцувате, отколкото да говорите, да ми кажете какво е за вас балет дихание? Успокоение. Който се отървеш от домашните заради. Ама те те гонят после, като се върнеш на родна е с домашни и все още за това. Да. Успокоение. Какво друго? Я. Кажете. Това е балет дихание. Какво е балета по принцип? По-конкретно тук. Вие всички приятели ли сте? Да. Значи приятели. Освен това, мечтаете ли заедно? Да. Значи мечтаете. И се чувствате щастливи, нали? Да. Значи щастие. Ами, то също се оказа, че всички най-хубави неща на света. Така ли е? Да. Някой нещо ще добави? Не. Или искате да танцувате? Танцувате.